Здравейте и от Казанлък. Часът е 3:30. Току-що пристигнах с влак. Сега отивам да дремнем някой друг час и сутринта тръгваме за морето. Общо 3 коли хора. После. Къде ще ходим, Цецко? На море! На море! На море! На море! Къде отиваме? Отиваме на море! Отиваме на почивка! Пристигнахме. Малко преди Созопол сме. В един хотел. Сега 12:30 е обяда. Хапваме и отиваме на морето. Я да види сега, тати ще ни снима. Айде така, от и двамата. Я го че да ти пусна. Чипа, къде ги препека толкова тия филми? Пътя ги пусках. Пусни още една филмерчета си джела. Плачвам да си пускам филмерчета. Пусни две. Ами първата ще изям. Можеш ли да удари? Добре. Аз за тебе отъмя. Всичките ще изям. Браво! Ще станат много. Ще стане И шишко. черните, и белите, и няма да има хляб. Няма го. Голема ще стане голям като моя. Няма може да си вързваш обувките. Ами на баби всички ще станат големи на море. Твоето море, кое море ти е това? 36. Как? 36. На 36 години са. На 36 години? Да. Добре. Млад пенсионер. Ми тая русалка. Аз съм мома! Ти си му. Айде, даде. Даде, даде, да. Направо е ледена. Така не да е. Колко градуса? Направо 45 градуса. Това е много студено. И аз така ми се стори, че... Хайде, пускай. А
внимание, марсианците са в опасност. И насочила се е буря към марсианците. Всички врати са затворени, повече няма марсианците са в къщите, а няколко голямо растение се е насочило към голямите къщи на марсианци. Я надувай на баба леглото, айде. А така. Давай. Малко помощ, тате. А? Помощ. Малко помощ, измори ли се? А? Да. Айде сега ще сме. Не ще да става батко, че той дет нямаше да спи. Нали, мамо, бати нямаше да спи и какво стана? Как му да става? Кажи, айде бате, ставай да му водиш на плажа. Айде да му водиш в басейнчето. Айде бате. Батко Цецко. Дойдохме на така известния шофьорски плаж, но има вълни и лодката няма да може да я пуснем, но пък водата е доста чиста, както обикновено за тук. И ще пробваме да поснимаме малко под водата, да видим какво ще се види. Айде!